Съда днес бяха представени протоколи от разпит на две преподавателки от училището и една бивша ученичка. Учителките разказват, че момичето е споделило пред тях, че директора Радев е извършил блудствени действия и с нея. Той отрича. Моята дума е друга. Нали? Това, което казват, те се организират, не е вярно. Не съм посягал. И ако е вярно, защо не се казвали тогава? Ако така съм посягал, защо не се казвали, имат родители, имат майки, бащи, защо не се казвали на тях? Не можем да коментираме факти по делото. Попитайте прокурора, това е тяхно правомощие. Според прокуратурата, която настояваше директора да остане за трешетките, на по-късен етап може да бъде повдигнато второ обвинение срещу Христо Радев. Според държавното обвинение, в училището са били наясно с действията на Радев още от миналата година, но и родители и учители са неглижирали проблема.